Здравей, приятел! Чувстваш ли се сигурен и защитен от полицията? Ако отговорът е не, тогава сигурно си полудял. Знаеш ли, че през 2014 година нашата държава е отделила 1 милиард от държавния си бюджет, а през 2015 7% от държавния бюджет или 1 милиард и 36 милиона лева са инвестирани за сектор сигурност. Това като число е повече от заделените пари на страни като Великобритания, Холандия, Германия. Средно страните от Европейския съюз харчат за сигурност и обществен ред около 1,8% от... Надявам се, сега сте си задали въпроса за чия сигурност тези пари отиват. В системата на МВР работят повече от 60 000 души. Това ни поставя на 8-о място в света по численост на полицаите. На глава на населението над 400 човека на всеки 100 000 души работят за народната сигурност и безопасност. Сега чувствате ли се сигурни? Ако отговорът е да, вие сте успешно промити. Системата на МВР очевидно разчита на численост, за да се справи с престъпността. Но всеки изминал ден ние се убеждаваме, че тя не функционира и че престъпността не се влияе от числеността на полицията и контрола в държавата, а от състоянието на държавата. За да подкрепя твърдението си, добавим, че ние сме сред първите по престъпност в Европа, според Евростат. Тогава каква е логиката на политиците спрямо числеността на МВР? Слушайте внимателно. Надявам се, приятелю, че става ясно, че България бива ефективно разграбвана от политическата мафия, което води до бедност и мизерия. Бедността е предпоставка за развитие и захранване на престъпността в една държава. Онези, елитът, не използват МВР за орган на реда, а за да пази от себе си. Полицията не е тук за да пази теб, тя е тук за да пази тях от теб, от народната любов. Не ме разбирайте погрешно. Полицаите не са проблема. Те са хора като нас, българи. Те са там, за да получават заповеди. Истинският проблем са хората, които дават заповедите. Корупцията сред полицаите не е от днес. Тя е една много крехка схема и единственият начин тя да съществува е ако главата, която се разпорежда с властта, е корумпирана. Сиреч, областните директори на МВР, които са пряко подчинени на власт имащите. Колко полицаи са нужни на България? И какво получава обществото от МВР? МВР самостоятелен орган ли е? Или подчинен на властта? Това са въпроси, които ще оставя вие самите да разгадаете. Тази тема не е приключила. Ние сме анонимус. Ние не прощаваме. Ние не забравяме. Очаквайте ни.